тъй като е гала концерта и започват изненадите. Да заповядат на сцената участници за ревю на костюми. Ще изберем най-хубавия мъжки и дамски костюм. Заповядайте, Република Сръбска, виждам. Другите участници? Македония? Айде! Още може! Още може! Така, виждате каква красота! Багри, хубави костюми. Я да видим от гайдарчетата един да излезе. Един-двама. Айде, да видим костюмите. Така. Аплодисменти за нашите участници в ревюто на костюми. Така, давайте, обикаляме. Обикаляме. Давай. Това са нашите участници в ревюто за костюми. Така, за костюми как се казва? Ангела от Македония. Виждате един хубав сукман, красив. Това е най-хубавия костюм за дамите. И сега един мъжки костюм. Как се казва? Павел. Павле. Виждате? Не чувам аплодисменти за нашите победители за костюми. Заповядайте, администрация. А ние продължаваме. Ще изберем мис и мистър Черноморски перли. Давайте кръг. Дай. Каква красота! Не чувам аплодисменти за нашите участници в ревюто. Така. Така. Мис Черноморски перли. Как ти зове? Мария. Не чувам аплодисменти. Мария, от кой ансамбъл? Брат си. Така и вижте. Джордже, заповядайте на администрация. Аплодисменти за нашите победители. Мис и мистър Черноморски перли. Благодаря. След това продължаваме с другите изненади. Благодаря.
Maestro. Аплодисменти за нашите участници в надиграване Кръст на родците. Благодаря. Започва същинското надиграване. Мъжете от тази страна, жените от тази. Жени. Мъже. Мушки оно, бе. Женски тамо, айде. Така, жените, заповядайте, избираме 3 финалисти. Заповядайте. Лилия. Давай, маестро. Горе. Раз, два, три. Аплодисменти. Благодаря. Избираме фигурите, финалистите. Една. Как се казват? Валентина. Добре, откъде си? Брат Войко. Така. Македония. Как се казва? Мартина. Втората финалистка и тук. Как се казва? Заповядай. Да.
Благодаря ви за участието. Благодаря. Thank you very much. Така, и сега мъже. Избираме тримата финалисти. Давай. Аплодисменти, мъже. Благодаря, маестро. Как се зовеш? Ладан, първи финалист. Втори зелен Никола. И трети финалист Филип. Thank you very much. Така, финал жени. Аплодисменти! Давай, маестро! Давай! Аплодисменти! Финал жени! Надиграние кръстна ръченица! Благодаря, благодаря. Трето място. Бронзов медал. Второ място. Сребърен медал. И второ място. Защита. Изчаквате. Финал мъже. Заповядайте. Силни аплодисменти за финалистите. Давай, маестро. Благодаря. Трето място. Сребърен бронзов медал. Второ място. Сребърен медал. Стой тук. И златен медал. Първо място. Първо място. Сега ще следва самка на победителите. Второ място. Трето място. Трето. Айде при тях. Да. Тук. Сребро. Там. Елате тук защо. Самка на победителите в наградена кръста ръченица. Давай! Аплодисменти за победителите в наградена кръста ръченица. Благодаря, маестро, благодаря. Минете назад, покажете си медалите. Минете назад. Така. Снимате за историята, покажете си медалите. Така. Аплодисменти, победителите в наградена кръста ръченица. Заповядайте в администрация. Ja se do meni tugujem, zašasaniam dżemrece, moje serce nie
vreli obrazi, u oku sjaj ne prolazi, jer ti na licu piše čija si. Samo moja nisi, ja su ti usne umorne, i sve što kažeš znam da nije, ja su ti suve cipele, napolju znam da ti šalije, ja su ti vreli obrazi, u oku sjaj ne prolazi, jer ti na licu piše čija si.